Добър вечер, уважаеми зрители. Днешната среща на високо равнище Европейския съюз Западни Балкани е в центъра на вниманието на световните медии. Очакванията са форума да очертая перспектива пред тези държави, които искат да станат част от европейското семейство. Поне що се отнася до България, вратата пред Западните Балкани е отворена, защото 60% от българите подкрепят приемането на тези държави в Европейския съюз. Това показва проучване на изследователския център Тренд. За да коментираме темата, в студиото е социологът Анастас Стефанов. Добър вечер, здравейте. Здравейте на вас и на вашите зрители. 60% е доста висок процент на хора, наши съграждани, които са за това Западните Балкани да бъдат в Европейския съюз. Как си го обясняват? Това не е изненадващ процент за нас в изследователски център Тренд, тъй като от последните две години сме имали възможността да направим няколко национално представителни проучвания, касаещи нагласи на българите към геополитически теми и субекти, както и към Европейския съюз специфично. Винаги около тези равнища, близо две трети, са така положително настроени към Европейския съюз. А както виждаме, не за първи път, между другото, го и регистрираме, и над половината от българите, 60% казахте вие, са положително настроени към една европейска перспектива на държавите от Западните Балкани, тяхното приемане към Европейския съюз, нещо, което не би трябвало да ни учудва. Може би от гледна точка на факта, че все пак чувстваме тези народи по някакъв начин. Исторически свързани, културно близки, народи, с които сме имали и сме деляли горе-долу в немалки обща периоди. Обща съдба. Страни от тях, с които сме били в военни конфликти, но все пак, каквото и да говорим, ние сме държави, които сме съседки в рамките на един балкански полуостров и това нещо няма как да бъде променено. Тоест, само сближаването на тези държави може да гарантира по-добро бъдеще за целия регион. Добре, в този смисъл, българите за себе си ли мислим, когато даваме това мнение, или мислим по-скоро за тези държави? Как си обяснявате този висок процент? Според мен може и в двата аспекта да насочим тези разсъждения, но това е, може би, част от така наречения национален интерес по някаква причина. Това е част от несбъднатата, неосъществена национална възрожденска идея. Немалко от българите са социализирани и в образователните институции, което е нормално от гледна точка на това, че с освобождението на България не се сбъдват всички етнически населявани територии да бъдат под шапката на един държавен субект. И може би по един или друг начин влизането на, да кажем, Македония в Европейски съюз означава за българите една степен по-близко. Тъй като все пак едва в последните години се махна безвизови режими, вече има така... Има договор с Македония. Това е едва от миналата година, договора за добро съседство, който виждаме, че вече дава някакви плодове. Например, честването на 6 май, в което взеха и македонските части участие. Тоест, това отчасти може да е обяснение за това нещо. От друга, чисто икономически, чисто от гледна точка на конкурентоспособност. Разбира се, защото цял Балкански полуостров, който да бъде еднакви правила, едни ценности, по чапката на един международен субект, да кажем Европейски съюз най-вече, защото с НАТО е по-специфична със сигурност идеята, със сигурност повишава сигурността на средата като цяло. В един момент България вече няма да е само външна граница. Няма да сме сами, както се казва, и това, в този регион. Но и част от границите ни стават вътрешни за Европейски съюз. Да, примерно, представете си, живот и здраве след 7-8-10 години, Македония и Сърбия част от Европейски съюз, да кажем, което практически прави нашата западна граница, вътрешна граница на Европейски съюз. Да, ако погледнем разбивката, да кажем за Македония, има най-голяма подкрепа, 70%, Сърбия 67%, Албания 45%, Косово 42%. Намаляват малко процентите вече към Албания и Косово. Защо? Има този нюанс до някъде добър индикатор, че българите имат не черно-бяла представа за Западните Балкани, а така по-подробна. Смятам, че до някъде Македония и Сърбия културно-исторически са по-близки. Разбира се, религиозната близост също дава своя
своя оттенък, макар и сръбската църква и българската да не са най-добрия пример за близки да. Църкви. Де-факто даже можем да говорим и за по-сложни взаимоотношения. Знаете, че наскоро Македонската архиепископия поиска българската православна църква да стане църква майка, усиновяваща архиепископията. Тоест тези нюанси спрямо Албания и Косово нормално да се появят. И нека все пак не забравяме, че и там точно пък религиозното различие също дава сигурно някакъв оттенък върху нагласите. При Косово нещата са свързани много с Сърбия, тъй като Сърбия ни... За да влезе в Европейския съюз, тя трябва да признае Косово. И тук е моментът, че това за да стане... Едва ли ще стане по-скоро това? Вие чухте какво каза Александър Вучич вчера, че компромис може да има, но само когато той бъде направен от двете страни. Т.е. това беше подсказка, че към този момент очевидно може би сърбите правят повече, отколкото виждат това от техните събратия, в смисъл партньори, дано в бъдеще Косово. Добре, всъщност на днешната среща виждаме, че всички европейски лидери се изказаха така доста голяма подкрепа оказаха на разширяването Западните Балкани. В този смисъл, те също искат този регион да стане част от Европа. Да има еднакви правила наистина за всички в тази част от света. Може би като контрапункт на не знам на какво, на Русия, може би. Разбира се, че това може да бъде част от анализа. Неведнъж имало хипотези, че нали, Русия умело успява чрез дезинтеграционните процеси в Западните Балкани от разпадането на Югославия да прокарва свои интереси в този микрорегион, най-вече в Сърбия. Нали? Това не е тайна за абсолютно никого. От друга страна пък, знаете, че има така немалко нагласи против, как да нарека, се най-дай, може би, антинатовски до някъде заради паметта на сърбите в близките десетилетия. Тоест, все още чисто емоционално това е близко. Както се казва, който е ходил в Белград, знае, че има оставени... Няколко сгради. Нарочно ги държат неремонтирани. Да, едната мисля, че е в близост до американското посолство дори. Но това е част от анализа. От друга страна, с приобщаването на Западните Балкани, Европейски съюз добива една по-териториална цялост, като на географска затвореност на своите граници и нали, възможност за намаляване на уязвимите полета. Дори ако искате от гледна точка на беженски, мигрантски натиск, постигане на повече свързаност, нещо за което се говореше и това, което сега се дава старт. Защото нали, едно е интеграцията в пълния пакет, друго е самото сближаване, за което се говори и от страна на нашето председателство и от страна на европейските лидери. Тоест, инвестирането в транспортни, комуникационни връзки, в последствие вече и културни, за да успее това да създаде фундамента за цялостната интеграция. Да, но като че ли това не се ли очертава най-трудната вълна на разширяване? По-трудно, отколкото бяхме ние. И може би тук европейски съюз ще си извади необходимите поуки. Ще избегне грешките, които направи при предишната вълна. Колкото и странно да звучи, според мен всяка вълна разширяване е различна. Тоест, логично да се появят, може би, и нови грешки в процеса на разширяване. Разбира се, че ще се гледа с едно по-скептично око към тези държави. Не само заради югославските събития и произтеклите след това процеси, които пък прекалено дълго време се разгърнаха там и установиха, но и поради, може би, поуки, както вие казахте, от присъединителните процеси на страните от бивши източен блок и в конкретика най-вече с разширението от 2007 година с България и Румъния. Но пък какво? Вие виждате, че само ако се върнем няколко години назад, преди темите да станат тероризъм, беженска криза и мигрантски натиск, Европейски съюз от сутрин до вечер правеше срещи, се занимаваше с една стара своя страна членка, Гърция. Нали? Просто дискурсът публичният се поизмести малко, но проблемите в Гърция останах. Така че не трябва да гледаме само на новите членове като на източник, като извор на проблеми, а по-скоро и като на възможност. Тъй като ето, дори Брекзит показва това нещо. Те проблемите с Гърция може би предстоят с оглед на това, че Македония ще иска да влиза в Европейския съюз. Така че там няма как да свършат разногласията. Въпрос на договаряне. Да, но в крайна сметка ние трябва да кажем, че това не е просто интеграционен процес, това е един поколенчески избор, нали така, една визия.
за години напред разширяването на Западните Балкани. Разбира се, смисъл, нали? Това като се прави, това, за десетилетия напред, да. И до някъде би подхранило идеята за по-нататъчно политическо развитие на Европейския съюз, защото това е нещо, което както и не един-двама и анализатори, и европейски лидери са го назовавали. В смисъл, липсата на политическото, политическия дефицит при вземане на решения, при определяне на визии, политика и така нататък в Европейския съюз. И това е стъпка въздух, в смисъл да се подхрани може би и самата европейска идея, чрез разширяването да се постигне вече в цялост обединение на Европа от гледна точка на една цивилизация, на една европейска цивилизация. Независимо, че в Западните Балкани има и съставни субекти, които са така преимуществено религията, нали, е различна от християнската. Това виждаме, че продължава да... Имаме доста сериозни мюсюлмански общности в тези държави. Доста, да. Което ще бъде ли проблем според вас с оглед на бъдещото членство? До 2025 година всъщност трябва да завърши този процес. Нали? Проблем ще е по-скоро от гледна точка, че ще има съпротивителни сили и хора, които със сигурност ще се опитат да се заиграят с страховете на част от християнска Европа. По проста причина, че той в Македония има, да кажем, половината хора, които са принадлежат към ислямската религия. За Косово, нали, също. Със сигурност ще има такива опити. Това винаги е било, но мисля, че в крайна сметка, ако основните политически сили като действия, като воля бъдат насочени към присъединяването на Западните Балкани, това няма да вземе връх над мейнстрима. Така да го кажа. Добре, тук не трябва да пропускаме да кажем, че това е изцяло българска заслуга, тази среща в София, която има така всички шансове да стане историческа. Нали? Това е процесът от София, може би така ще се нарича за напред. Заслуга на правителството, заедно с договора с Македония. Това ли са двата най-големи успеха на кабинета до този момент? Във външно-политически план, да. За мен безспорно. Всеки човек, който е следил процесите, нали, последните десетилетия, може да си даде сметка за това колко трудно е въобще да се направи нещо общо на Балканския полуостров. Да събереш всички тези хора. Да. А те дойдоха всички днес, видяхме ги. Това със сигурност остава като историческа среща по простата причина, че, както се казва, за последните 15 години сега за първи път Европа се събира, за да говори за Балканите. Да. Фактически последното е, мисля, че от Солун преди 2003 година. Тоест, само по себе си това действително е историческо. Факта, че го прави България, не трябва да го разглеждаме, нали, защото ние сме склонни понякога на такъв един самообвинителен провинциализъм, че как па точно ни се случи на нас. Мисля, невъзможно, че ние го правим, но в интерес истината, да, факта, че сме си повярвали и сме го организирали и направили, наложили като тема, безспорно е голям външнополитически успех за България, тъй като от гледна точка на присъствието на нашата държава, спрямо да кажем при 6-7 години в международен план, със сигурност сме повишили своята цена, дори да няма ясен измерител като за това нещо, но все пак то като усещане. И някак си неусетно станахме лидер, може би. Това вече не звучи така комично на някой, ами съвсем сериозно лидер в региона. От гледна точка, особено на Балканския полуостров, в такъв политически план, очевидно сме така с доста по-засилени позиции. Позиции, които можеше спокойно да бъдат иззети, издърпани или лидирани, да кажем, от Румъния и Гърция, например. Да. Но позиции, които ние успяхме все пак да вземи и да полираме. Ето, ние си повярвахме и като че ли през тези години някакси не подценявахме ли своята роля на Балканите, която е реално. Аз това казвам, ние винаги сме били склонни да се самообвиняваме, омалуважаваме, да гледаме понякога нихилистично на нас самите. Така че това със сигурност влиза в историята, нали, обаче не трябва да се спира до тук. В смисъл, с края на председателството България не трябва да се отказва от тази своя роля, защото една малка държава лесно може да изгуби инерцията на това, което е набрала този 6-месечен период, защото сега ние не сме част от великите сили. Тоест, от великите сили винаги се очаква да са велики. Нали? Тоест, от тази гледна точка важно е какво ще правим и какво ще даваме като знаци и като усилия за напред в региона.
Добре, ние сме сигурни, че в това, което правим, че Западните Балкани трябва да бъдат в Европейския съюз. Въпросът е дали голяма Европа е убедена в това, жителите на Централна Европа, французи, германци, след опита, който имат горчиви до сега. Част от северните народи, да. Тъй като знаете, че те са може би... Всяка страна ще има право на вето, това не го забравяме. Нали? Това продължава да бъде в сила. Има по-евроскептични общества. Именно, да. Няма какво да служим. Тези нагласи се формират трайно най-вече от гледна точка на това, че това са стари членки, които до някъде трудно може да им бъде продаден разказа за това колко е важно няколко държави на 3000 км южно от тях. Те този филм да са го гледали, както се казва. И казвате какво, в смисъл, мониторинг, доклади, проблеми с корупция. Всичко така, отначало. Не е осъществена достатъчно кохезия, защото каквото си говориме, и българската, и румънската държава имат достатъчно все още дълъг път по осъществяване на кохезионните политики. Спиране на мониторинга също. Точно, страните от Северна и Западна Европа си дават сметка за тези неща и знаят, че на малко по-назапад от нас, на същите тези Балкани, няма нещата как да са коренно различни. Пък и те си осъществяват своите мониторингови доклади, които дават достатъчно ясна картина за това какво е статуквото към момента. Някои от тях не случайно така подсказват, че този интеграционен процес няма да е лек. Тоест не трябва да се заблуждаваме и така фриволно да казваме, че от тук нататък пътят е отворен и оттъпкан. Но пък има заявка, има готовност да се колаборира, което е, мисля, че в този тежко, труден и динамичен свят може да го разчитаме като съвземане на Европа. По проста причина, че последните години Европейски съюз действа изключително дефанзивно по отношение на себе си. Всички кризи, които върхлетяха света или примерно с евроазийски акцент, върхлетях и Европейския съюз, като субект, който не можа да вземе ясна позиция, да дефинира своя общо европейски интерес и поставяха винаги съюза в дефанзивна позиция. В смисъл, нямаше Европейски съюз, имаше Меркел, Саркози, дали ще е после Оланд, дали ще е сега Макрон, имаше Великобритания, имаше Вишеградска четворка дори, ако искате. Тоест, Хубаво е съюзът с такива инициативи да целеполага и да дава знак, че се развива сам за себе си и така самостоятелно за сметка на други сили. Добре, финални думи. Има ли риск за Европа в това разширяване, според вас? Някакъв риск? Във всяко разширяване има риск, но с същата сила важи това, че това носи със себе си достатъчно големи геополитически и икономически възможности, да. Добре. Благодаря ви за този разговор. Уважаеми зрители, прекъсваме за реклами, след което продължаваме с темата за така наречените зелени бизнес Оскари. Останете с нас. Продължаваме след рекламите. В студиото сега е Надя Маринова, един от организаторите на инициативата Зелени Оскари. Това са награди, които се дават на фирми и организации с принос в областта на устойчивото развитие. Проучването е уникално за България, като отчита постигането на зелени цели и корпоративни стратегии. Здравейте! Здравейте! Добре дошли! Много интересна инициатива. Всъщност тя вече за 8 година поред. Точно така. Се случва. Оказва се дългогодишна инициатива. Да. Как така година се роди идеята? Изобщо каква е идеята? Преди 8 години решихме, че е хубаво да показваме тази част от корпоративната социална отговорност, която засяга устойчивото развитие на компаниите. Не за друго, ами защото живеем в общество, където виждаме как обстановката около нас е доста негативна по отношение на това, въздуха, който дишаме, мръсотията, която срещаме. Знаете, и преди години, и сега не можем да се похвалим с най-голямата чистота около нас, не можем да се похвалим с най-добрия въздух, не можем да се похвалим с това, че България е страна за пример по опазването на околната си среда. Мога обаче да кажа, за тези 8 години, откакто съществува инициативата и показателите, които измерваме, пък и с просто око се вижда, че нещата малко по малко се променят в позитивна
правилна посока. И аз съм щастлива, че успяхме да инициираме този конкурс и той да намери своето значимо място в така големия хор от обществени събития и инициативи. Компаниите го разпознават вече, но не само компаниите, разпознават го общините, обществените организации, защото те също са включени в тази инициатива и те също могат да показват какво са направили в рамките на една календарна година по отношение на своя екологичен отпечатък и по отношение на своята отговорност към природата и обществото. Тоест най-популярно казано, това са компании, които, правяки бизнес, се опитват да правят нещата екологично чисти, това, което произвеждат, да бъде екологично чисто и с това, което се занимават, да не противоречи на природните закони, така ли? Точно така, този конкурс измерва поведението на компаниите, които оперират на територията на България, независимо дали са с български или с чуж менеджмент и управление, но ако те са позиционирани тук в България, определено те оказват някакво въздействие върху околната среда и трябва да се види какво точно въздействие оказват. А затова те попълват един въпросник, който се състои от почти 50 въпроса, с които ние измерваме техните устойчиви политики и преценяваме дали те през годината са имали такъв тип кампании, такъв тип инициативи, дали са успели да намалят използването на ресурсите вътре в компанията, дали са се умели да намалят своето вредно въздействие върху околната среда, така че по някакъв начин да се отличат от всички останали и с това да заслужат и някои от отличията в конкурса. Но както споменах, не се отнася само за корпоративния сектор и за бизнесите, отнася се в пълна сила и към общините, и към обществените организации, защото те също могат да бъдат замърсители. И обратното, те също могат да допринасят средата около нас да бъде повече запазена и по-красива и по-добра. Всъщност има много категории, които участват в самия конкурс. Бихте ли изброили някои от тях? Да. Компаниите се включват в категории, които са разделени според сектора, в който оперират. Имаме категория, която е за индустриалния сектор, имаме категория, която е за сектор транспорт, автомобили и така нататък и логистика. Имаме сектор строителство и движими имоти, имаме сектор за биокомпании с биопроизводство, имаме сектор с дори стартъпи, такива компании, които сега стартират дейността си, но интересното е, че в последните години се забелязва една тенденция да има компании, които започват бизнеса си с идеята да бъдат зелени и с идеята да бъдат така приятелски настроени към опазването на околната среда, което е много позитивно и много радващо. Всъщност някой, който иска да направи бизнес и главната му цел съвсем естествено е да е печалбата, той още при стартирането си да постави не печалбата на първо място, а да постави своята корпоративна социална отговорност и своите устойчиви практики на първо място. Това мисля, че е важно и трябва да се отбелязва и затова правим конкурса всяка година. Добре, тези хора, които така се стремят да отговорят на тези изисквания, не смятате ли, че трябва да получат някакви облекчения от държавата, т.е. държавата да ги стимулира за това, което правят? Имате ли такава идея изобщо? Имате ли контакти с държавни институции в тази посока? Да, конкурсът, който B2B Media организира за 8 година, през всичките тези години се ползва с подкрепата на Министерството на околната среда и водите. Те са, така да се каже, патрон на този конкурс, съдействат за неговото реализиране и за неговото развитие, но ви не виждаме много да се променя по отношение на законодателство, а още по-малко по отношение на данъчни облекчения за такъв тип компании, които реализират подобни програми. В началото, когато започнахме конкурса, говорихме за това, че няма достатъчно изисквания към компаниите. Те законово не са задължени всъщност да развиват такъв тип корпоративна социална отговорност, която можем да наречем зелена. Но те го правеха на добра воля и с грижа към, да кажем, региона, в който те оперират, особено ако са големи индустриални производители. Те са длъжни да се погрижат за региона, в който са позиционирани и където е тяхното производство. С течение на времето малко нещата по отношение на законодателството започнаха да се променят, но съвсем леко. Сега вече започнахме да мечтаем, както и вие казвате, за някакви допълнителни стимули да се дадат облекчения на компаниите и на бизнесите, които са по този начин ориентирани към опазване на околната среда, да се даде някакъв допълнителен стимул, който да ги направи по-зелени. Но до момента, до който няма такива стимули, ние даваме награди, ние даваме отличия и те им служат до някъде за такъв стимул. Наистина, това са много скъпи инвестиции в производство, които те трябва да влагат със собствени средства. Не могат да ръчат на държавни субсидии и така нататък, на европейски.
Всъщност защо не? Всъщност има някои компании, които през годините са получавали европейски субсидии, за да си въведат определени програми или за да си позеленят производството, но тези примери не са много. И всъщност средствата, които са получени, не са толкова много. Не знам дали поради невъзможност да напишат много добри проекти или поради някаква друга причина, но така или иначе повечето от компаниите, които са кандидатствали при нас и са представили свои проекти, са разчитали на собствени средства и на собствени инвестиции. Затова ние имаме и една специална награда, която е зелена инвестиция или инвестиция за устойчиво развитие през годините се е променила, която е давана специално за такива компании, които наистина са отделили значителна част от своите средства, планирани като инвестиция за годината, са ги отделили точно за някой зелен проект или пък за това да си променят производството. Дори ако щете да си сменят уредите, които използват с по-висок клас, които са по-енергоспестяващи. По-екологични, да. Да не забравяме и медиите. Имате награда за блогъри, за журналисти. Точно така. Някакво думи да кажем и за това? Точно така. Наградата Зелено перо беше учредена още с началото с стартирането на конкурса и всяка година ние се опитваме да стимулираме и медиите да обръщат внимание на темите, които са свързани с опазването на околната среда. Ние се опитваме с тази награда да ги стимулираме. Даваме отделни награди, които са за телевизии, за печатни медии, за онлайн медии, включително и за блогъри. Едно популярно, така да се каже, журналистическо занимание, което не е в мейнстрима, но все повече се налага. Виждаме, че там също се развиват зелени теми. Дори има специални блогове, които са посветени на зелената тематика. Интересно е, че през годините сме имали доста разследвания, разследваща журналистика, която откривала нарушения от страна на компании или дори на... Имали сме случаи, когато са кандидатствали с разследване в сред рибарската общност, как се трали, как се вадят незаконно миди, какво ли не. Дъното на морето, да. Да, за да ни сигнализират за нередности по този начин. Това също е част от отличията и сме давали награди за зелено перо, за медии и за журналисти, които са правили подобни материали. Не знам, аз си мисля, че може би трябва да има и антинагради понякога за такива компании, които изобщо не спазват тези стандарти. Сте ли си го мислили вие? Абсолютно. Обсъждали сме го много пъти нееднократно и сме си мислили дали да нямаме една зелена малинка, именно, която да... Тъй като сте Оскари все пак, нали? Точно така, зелената малинка, която да посочи кои са негативните примери и къде всъщност са се издънили някои фирми или пък някои общини или пък някои организации са се издънили. Но в крайна сметка сме решили, че като събитие, като конкурс и като инициатива ще се фокусираме върху позитивното и по този начин, изкарвайки на преден план позитивните примери, нека те да бъдат урок за всички останали и нека всички останали да си направят съответните изводи какво трябва да направят. Не искаме да размахваме пръст, не искаме да сочим кои са виновниците. Имаме законодателство в тази посока, дано да се изпълнява законодателството и тези, които наистина нарушават правилата, да бъдат преследвани по съответното законодателство. На финала на разговора да ви попитам, имате ли обратна връзка по отношение на това какво, дали тези награди, които връчвате, имат ефект, така да го кажем, имат смисъл, имат стойност, чисто практически? Ами, самия факт, че всяка година виждаме все повече и повече кандидатстващи компании, това е нашата обратна връзка. Ние виждаме, че интереса нараства. Да. Но не само, че нараства интереса, мен лично това, което много ме радва, са тези компании, които година след година представят нов и нов проект. Тези, които не са кандидатствали еднократно, един път или два пъти, а тези, които са кандидатствали по 5, по 6 пъти за тези 8 години, това означава, че това са компании, които имат устойчиво поведение. Те всяка година мислят какво да направят, за да подобрят своя екологичен отпечатък, какво да направят, за да опазват повече околната среда, какво да направят, за да имат повече проекти в тази посока. За мен това са най-добрите примери. Наистина, тези, които не са кандидатствали еднократно, а с течение на годините са развили множество програми и проекти. Това е нашата обратна връзка, която ни радва, защото ние всички живеем тук, на това място, всички дишаме този въздух и всички искаме една по-добра среда за нас. Добре, дай Боже повече зелени компании, повече зелени Оскари. Благодаря ви за този разговор. Благодаря и аз. Уважаеми зрители, това бяха социални профили. Гледайте ни следващия път. Довиждане.